канка Хикс XL за 5 евро и 36 цента. 10 броя захар диамант за 5 евро и 39 цента с Lidl Plus. И бира за 45 цента с Lidl Plus. Lidl заслужава си. България търси план. Неделя, 20 часа. Най-бързо развиващия се спорт в света. Наяде ли сте, ако не сте вземали още? Най-готината пица. Какво ще кажеш? Всяка точка с вълшебните отигравания на най-големите майстори в този спорт. Гледайте Премиер Падъл Тур 2026, пряко по линката и онлайн и на И аз се харесвам много пък на тези американските питодомино стало, направо съм ги любила. Зрелищи разигравания, безкомпромисни сблъсъци и шампионски характер. Бургера мастер, бургера направо е топ. Не, на тях не ми харесва, че ще много да даде. Той има различни видове теста. Гледайте най-горещите мачове на сезона пряко по Ринг и на Вой БГ.